Ah, ce pauvre qui mange. Ce pauvre qui mange les joues. Vici mai din acele tăca? Bajă cu ocul bărs. Da, tu aștept că ai soc. La factura în acele direct mai tăca. E, e, vine e tăca, mă, să-l abire. La factura e tva, mă, de asta, să-ți cază că e tăca neacu. Това, дето си го представяш. Да, така, дето ми каза, е по-трудно. Ама трябва да имаш ръце, тук виж. Е, да. Те ръцете ме сласкват и мене. Ма бързо ли скочих, ма? Да, много бързо. Е, да бира. Чакай сега, да имам ние. Доги, идва диверсант. Аз имам сила в ръцете. Айде, давай, нали скочи? Доги диверсанта дойде. Загрези го по задника. Браво! Не. Ето, всички взеха на абордаж детската градина. Е, деба, ма това да ме страх. Що? Защото реших, че ще падна, ако не стана прав. Така ли? Е, как прав, бе, маме? Просто тъй като аз към ти искам прав да стана. Ама вземе други, че не сме искам, защото ще му чува брата. Е, деба, не става работа, бе. На камерата не изглежда въобще трудно. Кое? Да го, да превземеш оградата. Не. Виж, да му ти помогна. Ей, това исках. Ага. Ей, това и така да стане така. И какво ще кажеш сега? Тарзан! Херкулес! Мали идиот.